По това време духовното просвещение било разпространено най-вече на изток и стремейки се към духовен живот, Касиян напуснал своя родечество Рим и отишъл на изток. Живеел известно време в скалистата пустиня, в Вифлеем, приел монашество, а в Цариград слушал свети Йоан Златоуст и след няколко години се върнал в Рим. Въпреки че Римокатолическата църква не канонизира официално Касиян, а православната го почита като мъченик и светец, то службата в негова чест е 4 пъти по-рядко от всички други светци. Защо?